Бра отстъпи на рилски спортист при гостуването си в Самоков с 96 на 88. След двобоя старозагорци остават на 6-та позиция в класирането с 5 победи и 7 загуби. След обрати и изравнявания първата четвърт завърши с равенство 27 на 27. До почивката рилски спортисти започнаха постепенно да трупат преднина, която бързо стана двуцифрена, а след силни последни минути на първото полувреме скочи до близо 20 точки. След подновяване на играта разликата стигна и тази граница, но в края на третата част Бера успя да компенсира малко и се приближи на 11 при 63 на 74. Гостите от Бера не се предадоха и отново направиха мача интересен, приближавайки се само на 3 точки при 2 минути до края, но Самоков си удържаха победата в последните атаки. За Бера Майк Динуно избухна с 38 точки, като добави 8 асистенции и 7 борби. С 20 точки и 6 борби се отчете и Александър Янев. В следващия кръг Берой посреща Балкан в Общинска спортна зала Стара Загора.